От обработените към момента в офиса на НАП в Разград данъчни декларации става ясно, че единият разградски милионер е декларирал доходи над 2 милиона и 500 хиляди лева, а другият 1 милион и 300 хиляди. Тези факти сочат, че въпреки кризата и икономическата стагнация може да се работи успешно в светлата икономика. От началото на данъчната кампания за тази година приетите декларации в офиса на НАП в Разград са над 700. Продължават обаче да пристигат още декларации, изпратени по пощата. 264 физически лица, които нямат задължения към държавата, са си получили надвнесените данъци в рамките на 7 дни от датата на подаване на декларациите. Данъчната кампания протече спокойно и без излишно напрежение в последните дни. Това се дължи на много улеснения, които данъчната институция създаде за гражданите и бизнеса през миналата и тази година. В това отношение и електронните нововъведения също допринесоха за успешното деклариране и събиране на данъчните задължения.